различното. Вече знам. От днес нататък вече нищо не е същото. Убеден съм, ще го видите и вие. Ще видите колко по-лек и безгрижен беше животът в училище. Именно в това училище, в тази сграда зад нас, което не беше просто място, където да зубрим и да изкарваме някакви никому ненужни оценки, а беше мястото, което ни изгради като хора, като личности, които искрено се надявам всеки от нас да запази и да надгради. И именно за да запазим в себе си това, уважаеми абитуриенти, ви предлагам заедно да изречем клетвата на зрелостника. Затова, моля, повтаряйте след мен. Аз, възпитаникът на училище Гоце Делчев, което ми даде криле, обещавам да пазя винаги спомена за моите приятели, съученици и учители, да извървя достойно пътя си, да постигна мечтите си. Обещавам да се връщам в любимото си училище с радост, спомените си и реално. Обещавам да спазвам всичките си обещания сега и занапред. Заклех се.